Топка за Тунгара. Сега удар в вратата на Локомотив. Топката е в мрежата. По последните наредби, разбира се, ситуацията трябва да бъде изчакана, за да се прецени. Дали тук трябва да има гол или не. Флага на втори асистент-арбитър Мирослав Иванов остана долу. Стив Фуртадо без никакви проблеми прати топката във вратата на Илко Пиргов. Още преди да са изминали, вижте колко тънка е